Как по един човек не влезе на днеска, бе? Ха, Мацки! Сама работи ли, бе? Работи. Аре малко да ме парнете! Искаш нещо, пак да ми показваш. Леле, как ме гледаш, утли съм да ти отказвам. Всички тук ни гледат и завиждат, че си с мене. Виждам те как искаш да ми посегнеш и после с мен да си легнеш. Пак, пак, пак се уреди и брутално днес ще прекаляваш лесно. Мръсно и ме палиш, много ги разбираш. С твоето тяло мамиш, дразниш и ме провокираш. Вече имаш планове, не спираш да ме дебнеш. Виждам те как искаш да ми посегнеш и после с мен да си легнеш. Пак, пак, пак се уреди и брутално с мен ще прекаляваш лесно. Готин, готов си. Искаш ли си дъвката?